Тате! Не може нормално да кажеш тате. Може ли пари за фризьор? През 2 седмици ми искаш пари за фризьор. Кое е това нещо? Виж сестра ти един път ми е поискал пари за фризьор. Ама... Знаеш ли, аз ще оправя прическата. Мисля, че се справя перфектно. Сядай тук. Не мисля, че това е добра идея. Ето ти пари, изхарчи ги за нещо друго. О, благодаря. Само виж. Да, страхотно. Дълго време няма да излизам от вкъщи. В кое измерение това ще е добра прическа? А и не е ли важно да виждам? Какво ще кажеш? Не зле. Много си оригинален. Я до мен. Това е твоята прическа. Не, да ни объркат някъде. Няма да е това определено. Какво ще кажеш? Ма какво е това въобще? Аз не съм Марин Каунт. Ой. Какво е това? Ето така, вече трябва да се харесаш. Ами, тате, ако бяхме през 80-те, щеше много да ми ходи, ама сега... Шегуваш се, нали? Как ще се шегувам, топе? Не мисля, че това е добър вариант. Добре. Чувството, че ме облизала крава. Как ще те оближи крава?